О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива. И те лая стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете! Тамо са раите! И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговори с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч мъртъв да положи. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой си изкряска, и трупове мъртви фръкнаха завчаска, ка демони черни на черни рояк, ка турят, струпалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели. И още миг ще падне заветния хълм. Тогава Радецки пристигна с гръм. И днес йощ Балкана, щом буря зафаща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.